Мултимедийният проектор е устройство, което обработва конкретен видеосигнал и го конвертира в видим текст, изображение и видео в съпровод на аудиосъдържание. Като че ли най-познатата употреба е в случаите, когато мултимедийният проектор се използва всекидневно в класни стаи, офиси и бизнес зали за мултимедийни презентации. Проектори се използват и в ресторанти, кафенета, заведения и дискотеки, особено по време на големи спортни събития. Големите професионални проектори се използват все по-често не само в концертни, театрални и кинозали, а и за 3D мапинг, който променя градската среда и превръща обикновените неща в истинско зрелище. В наши дни дори проекторите за домашно кино и забавления с най-ниски цени могат да възпроизведат страхотна екранна картина с Full HD резолюция, идеална за показване на Blu-ray филми, 3D и видеостриминг. Лекотата на използване, жичното и безжично свързване с смарт устройства, интерактивните функции и непрекъснато добавени екстри обуславят широко приложение на мултимедийните проектори във всички сфери. Като оставим на страна проекторите за домашно кино, които по подразбиране работят в затъмнени помещения, проекторите за професионална употреба притежават способността да преборят светлината. Колкото по-ярък е даден проектор, толкова по-ясна и качествена картина се получава. Яркият проектор трябва не само да работи в светло помещение, но също така трябва да е способен да предложи по-голям диагонал на екрана. Конвенционалните проектори със стандартна оптика намират приложение в класни стаи, малки офиси, в зали за обучение и презентации до средни размери. Обикновено имат яркост около 3000 до 5000 лумена, която позволява да се получават достатъчно ясни изображения до 120-130 инча диагонал. Притежават и една от трите резолюции и теглото им позволяват да бъдат пренасени лесно. Напоследък се наблюдава тенденцията използваната резолюция да се увеличава и по-настоящем голяма част от стандартните проектори вече са с Full HD резолюция, позволяваща качествено представяне на по-дребни детайли, чертежи и други. Често се използват проектори, снабдени с късофокусни и ултракъсофокусни обективи, които се монтират на стената над прожекционната повърхност. Имат предимството, че поради разположението си намаляват хвърлените сенки и не блестят в очите на хората, които работят непосредствено пред тях. Професионалните проектори са с много висока яркост, започвайки от 10 000 лумена и се използват в големи зали и сцени, както е при нас в Националния дворец на културата. Професионалните проектори работят във всякаква позиция, завъртяни на 360 градуса за продължителен период от време. Обикновено са с сменяеми обективи, които покриват различно разстояние, като с увеличаване на яркостта на проектора се увеличава и неговата статичност. Разнообразието от обективи им дава възможност да работят като инсталационни, окачени на чиги, така и на земята, непосредствено пред екран, чийто размер стига до 16 на 10 метра.